Коя партия не е изпреварила? Няма такава партия. Ние сме единствената националистическа партия, която има такъв добър резултат. Ако говорите за коалиции от много партии, след малко ще ви кажа. Първо искам да благодаря обаче на нашите избиратели, на всички атакисти, които ни гледат. Страхотни бяхте, невероятни бяхте. Браво! Невероятни сте. Това се казваше атака, истинска. Всички, които ни отписваха, сега трябва социолозите да си издадат дипломите. Сега ще ги подканя в студио, горе ако има някой останал социолог. Тези, които също с голямо злорадство отписваха атака, че няма да влезе, също ще трябва поне едно леко извинение да отправят към нас. Има ли шанс за съставяне на правителство? Колкото до партиите, само да ви кажа, цяла вечер слушах, че 8 партии влизат. Скъпи дами и господа журналисти, в парламента влизат 47 партии. 47 партии. Тук, ако ми светне някой, ще изборят точния състав. Значи, в парламента влизат коалиции, всички са коалиции. ГЕРБ е коалиция от 4 партии. БСП е коалиция от 13 партии. Реформаторите 7 партии. Патриотичен фронт 14 партии. Ако им разлите процентите, излизат по половин процентна партия. Така че никой от тях не ме бие. ББЦ 6 партии. И единствените партии, които са чисти партии, са Атака, АБВ и ДПС. Заедно всички, тези, които ги изборих, са 44. Плюс трите партии, които са истински отделни само партии, са 47. Така че в този парламент имаме 47 партии. Има ли шанс за съставяне на правителство от всички тези партии, господин Сидеров? Как виждате вие нещата? Има партия, която е с най-висок резултат, т.е. коалиция с най-висок резултат. ГЕРБ, коалиция от 4 партии, РЗС, земеделци и още една ЕВЕТ ли беше. Тя трябва да каже какви намерения има, да предложи програма за управление и да покани останалите. Това е процедурата. Господин Сидеров, вие при положение, че участвахте в предишния парламент и знаете, че... И в по-предишния също. Вие сте млада, но и в по-предишния участвах и в още по-предишния. Да, и предиш това и от 2005-та участваме. Да, но в последния ви обвиниха, че вие сте тези, и в следващия ще участваме. Коалицията от БСП и ДПС. Да имате ли други въпроси, колеги? Да, ако все пак от НФСБ се съгласят да участват в коалиция, НФСБ има вариант, ако се съгласят да участват в коалиция. Питайте ги тях. Питам ви вас, вие опозиция ли се чувствате сега? Как да се чувствам опозиция? Аз се чувствам сега в момента като лидер на партия, която е опровергала всички прогнози, всички злокобни и зложелателни прогнози, че вече край Атака не съществува. И така се чувствам. Пак НФСБ влизат с двойно по-голям резултат от вашия. Това как ще коментирате? Трябва да се състави мнозинство. Тогава вече аз ще се чувствам дали съм опозиция или не. Имате ли партия, с която не бихте влезли в управление? От сега влизащите? Аз до сега не съм влизал никога в управление, а когато дойде време Атака да управлява, тогава ще има подкрепата на истина на хората и тогава ще трябва да се приложат нещата, които и не искаме да се приложат. Тук става дума за повишаване на доходите, рязко и чувствително. Тук става дума за връщане в български ръце на всичко, което печели. Аз не чух тази вечер никой да казва важните проблеми за България. Всичко ни окрадеха. Тока е в чужди компании. Златото не е в чужди компании. Водата, мобилните телефони, молове, всичко това е колонизация. Една тотална колонизация на България, която ние казваме, че трябва да се освободим от нея. Аз не чух до сега от всички лидери, които тук заставаха пред вашите камери, да кажат ясно, аз ще се боря, примерно българина да му се дигна доходи. Пенсиите да станат от 75 евро, ако може да стават 200 евро. Очаквате ли да ви поканят на разговори? Ще участвате ли в такива разговори? Тези въпроси не се поставят. Аз бих участвал във всякакви разговори, в които да обсъждаме как бързо, чувствително, рязко да вдигнем доходите на българите, които са в момента на дъното на Европа. 46% от българите са под рамката на мизерията, под чертата на мизерията, по официална статистика. Това е проблем на проблемите. Тук чух какво ли не се изговори по студията, какви ли не несъществени неща, центристки, десно. Какво значи дясно? В момента кой е десен в България? Този, който защитава
ЧЕЗ, ЕВН, Енергопро, този, който защитава монополите, Дънди Прешъс, този, който защитава ограбването на България, той е десен, защото нямаме български бизнес, няма български банки, няма български капитал, всичко е чуждо. Ние се борим за освобождаване на България от чуждото робство, колониално робство. Това е атака. Който иска да се освободи България, който иска ние да сме добре заплатени, достойни българи, да заповяда. Винаги ще разговарям с него. Винаги съм бил отворен, винаги съм бил консенсусен. С кого смятате, че имате допирни точки? Имаме допирни точки с всяка партия, всяка политическа сила, всеки лидер, който е съгласен с това, че проблем номер 1 са доходите на българите. Безработицата. Казват, че проблем номер 1 са доходите. Не, моля ви. Не чух нито един лидер да казва, върнете лентите. Вижте, няма такъв, който да казва. Нито пък, напротив, подиграват се с моите предложения, доходите се вдигнат. Аз съм ви раздал на всички вас последния парламент. Тук някой се опитва да ме гаделичка на тема последния парламент. 59 законопроекта сме предложили. Отхвърлени от тройната коалиция ГЕРБ, БСП, ДПС. Тук са, заповядайте, прочетете ги специално на вас. Благодаря ви. Да, ама четете. Факт е, че ме отписваха, защото резултата се вдигна, даваха 1,7 преди само месец-два. Резултата ви в сравнение с предишните избори, вие сега сте на работа. Ами защото много българи продължават да виждат в Атака надеждата за една промяна радикална. Защото сега се говори за коалиции, за какво правителство може да се състави, малка, голяма, широка, тясна и полутясна коалиция. А не се говори на каква база ще бъде, какво ще каже тая коалиция, какво ще направи първо. Закон за хазарта, за нотариусите, както почнаха ГЕРБ 2009, закон за казината. Кое ще е първото? Да, озаконяване на проституцията или на марихуаната, може би това обмислят десноцентристите. Кой е законопроект, който вие ще... Нашия ще бъде този, който вече внесохме и го отхвърлихме.